go, and fun goes, and that, mean for, but what is, you guys, you all mooch, boom, mooch, and go, you can quit, and boom, Бу, искам Андреева. Бу. Вади. Сега набира скорост точно. Спинка ли ти се? Да. Ето ти мука. Бу-бу. Бумбуш. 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 Ажио. Филгвес. Ажбо. Филгвес. Мемуш. Вемяс. Аз ще правя звука. Да. Бумбуш. Let's go. Bumbuch. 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 Светни. Bumbuch. Let's go. Bumbuch. Bumbuch. Let's go. Bumbuch. Bumbuch. Let's go. Bumbuch. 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 Ходи си при мама! Ходи си при мама, Влади, ходи си при мама. Вече е нощ, хайде. Айде, Мони, сега друг танц, друга песен. Можеш ли? Много енергично. Енергичен. Сега тук някой не трябва да говори. Добре, няма. Влади, няма да говорим сега. По-енергично, по-бързо. По-бързичко. Не, чакай. Това и така ще ми бъде. Бум-буш, бум-буш, бум-де-квос, анджуа-пес, анджуа-пес. Къде видя пес, бе? Пес, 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 анджуа-пес, умбукас, умбукаш, бум-буш. Играй на карти вечерен, игра на карти вече нощ. Игра на карти вече съм манечка. Игра на карти вече съм зуб. Игра на карти вече съм. Да! Вече съм съзрел. Бамбук. Бамбук. Чумачка пистолет. Бамбук. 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 Това си беше с китайски елементи. Сега тук има петънце. Бум-бум. Знаеш ли как се е виждала това на камерата? Не, кученце. Не трябва никой да говори, бе, хора. Айде, няма да говорим. Е така. Аре, свърши ти горилото. Бамбук, бамбукос, гондокос, индокос. Подайте ми мунка, че вече ми се спи. Подайте ми мунка, бе. Вече ми се спи. Обичаш ли мунка? Вече е ден. Бум. Вече е ден за маймуните. Но какво става? Вече не е моя ден. Какво става? Що аз съм маймуна тук, бе? Абе, това шоу. Абе, мама, бе. Маймуна ли ще ме наричате? Маймуна ли ще ме наричате? Как може така? Сега
сега нещо шегувате ли се с мене? Аз съм в ТВ шоу. Моля ви, направете така. Гледайте това момче, напито. Абе, 4 сутринта, бе. Оп, гости. Пак съм пребил, нали? О, да. Много удобно тук. И сега какво? Аре, чакаме, какво? Ей! Сега давай танца на сутринта. Моля, давай танца на сутринта. И сега ще ви представим танца на сутринта. Малко по-енергично. Не. Бяха мъркови. Не прави повече. Айде бе! Това се нарича обувка, бе, хора. Айде да спим вече. Лека нощ, кажи лека нощ. Лека нощ! Извинете за простотиите. Хайде, айде, пускай го!